Ако намерите кадрите как изглеждаха магазините и улиците по това време, ще разберете, че нямаше начин да не се изясни. От НДК тръгваха шествия и по пътя от единия край на Витошка до другия курса на долара разкачаше с пъти. Човек в такова време, когато е отгладувал това, вече стига до момента, в който знае какъв е смисъла на думите. Кауза, идеал, посока. Се викате свобода, свобода. То стана слободия, слободия. Аз ги моля да бъдат разумни, достойни и мъжки да спазват тъпкото. Преди да включим камерите, ми казахте, беше ето такъв ден, същия като днешния. Абсолютно едно към едно. Беше много сиво и много студено. Ма много. България се нуждае спешно от икономически силни управленски действия. Аз дойдох с абсолютната мисъл, че ще направя един набързо един репортаж и си отиваме и го пускаме до край. Цял живот за немската телевизия ARD работя и всичко, каквото им предлагах, излъчваха. Шефа Мирошников ми беше дал телефон, който в България изобщо само мутрите имаха. Тогава мене ме беше срам да говоря с този телефон. Много колеги ми се подиграваха, ало, мутрата, ало, мутрата. Аз на моя глава тръгнах да снимам. С Краси, започна да се нажежава атмосферата. В коридора на БСП, с леко приповдигнато от други неща настроение, седяха на стълбите и пееха къде си вярна ти любов народна. А любовта народна беше отвън. Все едно, че са два свята, които няма и как да се срещнат. И въобще не им се вярваше, че само няколко часа по-късно ще трябва да излизат на бегом с наведени глави от парламента, да тичат към автобуса и да се молят да не ги оцели някой камък. Лидерите на опозицията тогавашната излязоха отвън, за да говорят пред хората. Отвътре излиза Иван Костов и хората започват да викат овации, да му се радват, да се протягат, ще паднат през решетките, да го пипнат, да го хванат, да се ръкуват с него. Добрев беше кандидата на БСП за нов премиер. Тръгна да обикаля сградата и искаше да се изнесе. Те го почнаха да го замерят. Тук имаше много хора. Той се опита да се измътне и те го прикриха с едни щитове. И тогава този господин Красимир Петров измисли идиотската история да докара едни линейки, ма не линейки. Да ги наслагат в едни носилки, като болни да ги... Депутатите да ги изнесе от тук, от което народа вече се взриви. Усетих как ми текат сълзи от очите, от ужас какво би могло да се случи. Защото ние журналистите знаехме, че парламента е пълен отвътре с цивилни полицаи. Със сигурност, ако някой обикновен гражданин беше влязъл вътре, нямаше да му се случи нищо добро. Тук всичко отихна, само към страната на БАН имаше една лека кола, сребрист, която беше обърната на покрива си, но беше пълна с бензин. Някакви такива случайно минаващи хора даха къл да се запали, което може да избухне. Полицията се опитваше да не им разреши. А парламентът цели изведнъж се огради с жандармерия. И така, както снима този възторг на хората, и пада една топка огромна на главата на Краси. Един голям камък увин в сняг. Снимай победата, снимай победата! Най-спокоен беше генерал Владимиров, шефът на НСО. Някой реши да хвърли сълзотворен газ. Това ни казва, че Краси идвам горе. Тук ще има бомба. Казвам, добре, идеално, като се взриви, аз ще заснема как ще загинем и така. Тогава някой хвърли сълзотворен газ. Само, че Народното събрание, не знам дали знаете, е така устроено като кумин. Те си мислиха, че като взриват гъста, това ще излезе навън, тъй като отворят малко вратата, ще излезе навън и ще разпръснат това. Обаче то обратно, то го смуче
И го дига нагоре на втория етаж. И стана страшно вече вътре. Пушека в залата, пленарната зала, беше последното нещо, което накара председателя и тогавашните управляващи да си кажат, че всъщност събудили се в друга България. Накрая вече не се търпеше, се качих на втория етаж. Аз се обръщам към туалетната и виждам под миската Жорж Ганчев. И викаше, и този път оцеляхме, и този път оцеляхме. Аз дигнах камерата да снимам. И то тогава ми свърши батерията и от тогава аз не хода само с една батерия в камерата и беше много готово. Да. Това ли е изпуснатия кадър на живота? Това е изпуснатия кадър, да. Напъват ли, напъват, а аз не мога да достигна до краси и да му дам касета. И се мъча да пробия тълбата, мъча се и съм вдигнала двете ръце нагоре и само викам: помогнете ми, немска телевизия, немска телевизия. И усетих това време, че някой ми бърка под полата. Ама яко! И аз цикам: хей, той е тук, ми бърка под полата. И успях да се измъкна, хората щяха да го прибият. И му давам новата касета и тичам с тази до телевизията. Решителност и твърдост, и ако не направим нито една глупост, ще има предсрочни парламентарни избори. Това да знаете от мен. Тогава изтеглиха БСП депутатите през градинката и отсреща до университета ги чакаха едни автобуси. Тогава хората ги усетиха и се започна едно чупене на автобусите с камъни и полицията започна да бие така, както аз не дай виждам. Една тишина, едно удряне на щитове, малките улички гонеха хората и изведнъж се изправих пред петима или шестима полицаи, които чукаха със щитовете си и аз просто треперех от страх. Казвах: аз съм журналист. Същите тези полицаи ги гритаха: един мъж тук, жена му пищеше до него. Обаче не ме пускат да излеза. Не може, за ваше добро, госпожа, те хвърлят камъни, ще ви ударят. И аз викам: няма да ме ударят, те вече ме знаят. И ме удари тук един камък. И до сега тук, като се пипна, просто ме боли. По-късно един полицай ме удари със щита си в гърба. Усещането е ужасно, все едно, че ти блокират белите дробове. През деня те не удариха човек по никакъв начин. А дори изглеждаха безпомощни. Какво им даде сила вечерта, според вас, сега? Ами тъмнината, според мен. И ходиме в кръв. Кръвта е на нашите съграждани, които бяха набити от други наши съграждани, които обаче са облечени в униформа. Полицаите бяха много страшни. И се виждаха през тези стъклени, тези очила специални някакви, през които се виждаха безумните погледи на момчетата. Тя се разрива. Те не са свикнали на такова нещо. Те бяха и оплашени, и очудени, и не знаеха как да реагират. Но имат нареждане да спират. Кога осъзнахте, че е било страшно? Защото в този момент очевидно страха не е на преден план. Не усещах нищо страшно. Когато човек снима, още не се замисля някой път. А при мен е винаги имало някакъв такъв, една дилема. Ако нещо се случи пред мен, дали ще се втурна да помагам, да нещо да правя или ще продължа да снимам. Нямам отговор и до днешния след толкова години. Страхът е после. В момента го има, но адреналинът те държи. А когато ви удари камъка? Не. Казах така и го пуснах. Сега си давам. Тоест след това. Но тогава само целта беше как да взема касетата, готовата, как да му дам другата. Журналистът е нормален човек, а страхът е като изчервяването. Не можеш да го спреш. Когато му удари същита, аз бях в ефир. Знаеш, че хората разчитат на теб да научат какво се случва. А някой възползва ли се от тази енергия? Разбира се, че се използва. В един от моите филми Евгений Михайлов каза една страхотна реплика. Докато ние скачахме по площадите, викаха хората, тогава се разпределяше националното богатство. В смисъл, разпределяха се парите, подготвяше се приватизации, значи унищожаваха се заводи и разни други неща. Много странно, БСП задържа връщането на мандата до 4 февруари, от 10 януари до 4. Какво е ставало през това време? И слава Богу, че в България излязоха хора, за да искат демокрация, не да искат малко повече пари. Надеждите, които виждахте в очите на хората, разочароваха ли се тези надежди 23 години по-късно? Това
е най-страшното. Големи надежди, големи надежди. Имаше надежда за промяна. Какво стана с нея? Ами, нищо не стана. Викаха свобода, свобода. То стана слободия, слободия. Ако тогава сме си мислили, че свободата ще ни донесе просперитет, смисъл, аз и мислех, вярвах, дълбоко вярвах в това. Казвам го в минало време, защото все повече се замислям, че бъркам. Хората в момента изпаднаха в една икономическа зависимост. Затова хората станаха по-мълчаливи и по-търпеливи. На много неща, за които хората тогава мечтаеха, може би не се сбъднаха, но пък е факт, че след тези събития България стъпи на два важни коловоза, стана член на Европейския съюз и на НАТО. Ако нямаше 10 януари 97, България нямаше да влезе в 21 век такава, каквато е сега. Ако нещо, за което ти се ядосваш след 2 часа, след 2 дни, след 2 месеца, няма да има значение, забрави го, то не е проблем. А това се помни. Сега има ли надежда? Няма. За мене. Дано да има. Младите ни им пука. Надеждата е нещо много лично. Когато колективната енергия се събере и е около надежда, а не е около ропот, това са две различни неща. България е съвършено различна от това, което беше тогава. И в този смисъл, чест и слава, че ние, живейки, сме я направили много по-добра. Ами другите млади, ми те не се интересуват от това какво е станало. Те знаят промяната. Каква промяна, бе? Каква промяна? Много, много бързо се усетиха някои хора, по-интелигентни, че няма промяна. Това, че могат да пътуват в чужбина, добре, затова си изнесоха всички в чужбина. Всички говорихме промяната. Става ясно, че това е един вътрешнопартиен, много внимателно и дълго подготвен преврат. 1989 година, на който преврат е трябвало всичко това, което е било взето от хората, да получи по някакъв начин узаконяване. Помагали са и отвън, и от тогавашният СССР, и от Щатите. Това, между другото, което си говорим в момента, също така е някакъв не само спомен, а и урок, който някъде е записан по букварите, включително на политиците, че държавата е жизнен организъм, колективен, и трябва много внимателно да я слушаш, за да може да хванеш шепота преди да стане крясък. Целият ми живот като един голям монтаж, на който навързваш кадрите, слагаш ги, но гледаш и се получило нещо. Това, което не си очаквам.